Здравейте на всички, това е нов клип, първи епизод от Зайци. Сега ще ви покажа един полувеликан на 1 година. Казва се Лола и е много красива. Тя е на 1 година, както споменах. Ние храним с сол, да ни се ядат малките, защото някои много обичат да ги ядат, не знам защо. Канибализъм. Вода и ечемик. Още дето с чисто, без гранури, без нищо. И така малко сол съм сложил. Такава едра. Не е излишна. И това е. Сега ще ви покажа и мъжкия. Ние вчера я пуснахме. И тя трябва да роди на 16 другия месец. И може да снимаме и малките, нали? Ето е нея. Сега ще покажа и другия мъжки. Това е моят мъжки заяк. 6 кг. Калифорнийски. Те са една от да кажа, известните в България. И най-разпространените почти. Те много лесно се различават. Трябва да са бели на цвят, с сиви или тъмно сиви уши и с сив нос. Покажи с носа. Ето както виждате. Някои са с сиви кръченица, но този не е. Само малко на това напредния. Ето. Има червени очи и така. Този е на 2 години и е много красив. Има много големи уши. И е много добър. Много обичат да го галят. Ето, както казва се, храним ги с ечемик и царевица. Слънчоглед от време на време. И това са моите кучета, които нахълтват. Това ще е. Сега ще покажа още един и ще приключвам с клипа. И това е женска заяк. Пак е калифорнийски. Всъщност не е точно калифорнийски, ми нещо подобно. Защото майката беше нас, когато черната ви показах. Това е мъжкия, а това е дъщеря всъщност. Който тя е бременна, са трябва на 25 да роди. Това е майката. Това е зайче. Това е още малко, много малко, на 7 месеца, ако не се лъжа. И така. Тук са подпадъците, обаче аз ги затварям да не е студено. И тук съм им направил дори едно малко прозорче, на купичка, която се закачва. Да ни им духа, да им е завече. Ето ги четирите. Затваряме ги. Да ни им духа. Това ще е. Това са и кокошки с тях. Ще е такова друг епизод. Ще снимам друг епизод. Тази ще иска да снася. Е там касетката, която се снасят. И това е пазача. Добре хора, това ще е от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го. Споделете и споделете с приятели. Това бях аз, Диан. Това е моята мини ферма. Чао!